господа, моят наследник, синът ми Владимир. Връщаме езичеството! Ами господа, следващия ми наследник, Симеон Първи. Ало? Здрасти, Симеоне, лъв шести. Местим тържището ви в Солун, така че считай 30 годишния и мирен договор за приключен. Без лоши чувства, нали? Я ме накара. Какво ще направиш? Има подкрепата на маджарите. Спойлер, ще ви смачкам при Южен Бук, така че марш в Панония. Добре. Да, ние ще ви бием при Булгаров Игон. Добре, връщаме тържището. Ей, Ники, може ли Константин VII да се ожени за някой от дъщерите ви? И защо? Искам да управлявам Византия. Сега слизам. Хоп, троп, признавам те за цар. Мир. Мир. Няма мир. Коля, отстранен си. Симеона ще се видим на бойното поле. Пак издържахме малко. Добре, ще починем тук малко, докато дойде флотата на Рома Лакапин. А стига бе! Няма шанс, Симеоне. Армията ни надвишава над 60 000 война. Get ready for it. Yeah, this is it. Чао от мен. Сър? Сър, търсър ви. Симеон мъртъв ли? Не, Махаш се тогава. но точно той ви търси, сър. Иска мир. Кажи му, че съм съгласен и да се ходи. След премирието присъединих Сърбия на сила и добихме имперска визия. Българи на три морета! А защо се казва Златен век? Преди разцвета на културата. Вижте тази керамична икона на Теодор Стратилат. Ако това не крещи разцвет, не знам. А, да, и столицата вече е Преслав. Ами